Ай, Святия Дух днес ти показва със знаци. Не бъди там. Той ти говори, ти не чуваш. Губиш. Въпреки това, че не сме могли в Стария Завет да се спасиме, да си помогнем, защото не сме чули, не сме се пазили, днес Святия Дух ти казва, пази се. И знаеш ли, ти си храм на Святия Дух. Кажи амин. Амен. Вярваш ли на това? Да. Храм ли си на Святия Дух? Аз съм храм на Святия Дух. Това трябва да вземем да говорим това. Аз съм храм на Святия Дух. Кажи го, бе. Аз съм с храм на Святия Дух. Господи, кажи го, бе. Аз съм храм на Светия Дух. Амин, точно така. Ще говориш, няма ме мъчи да ме гледаш, че съм ти хръмнал с празна пушка. Разбираш ли, искам да го схваща, защото това, което изповядваме е върху живота ни. Не е така? Сила има. Езика. Браво, Браво, Господи. Халелуя, открихме Америка. Халелуя. Добре. Но виж, често пъти защо, искам да схванеш, защо не сме се пазили? И защо Адам е паднал поради това нещо? Защо Ева го е подвела? Искаш да знаеш? Да. Ало, красиво. Защото често пъти те се водиха по плът. Плътта изкушава, така ли? Така. Плътта така те подхлъзва, че те е бедна фантазия. Така може Не да знаеш къде може да идиш. И дали ще му да се справиш. Дали. И ето виж, в Галатяни, красиво нещо. В 5, затова ти казвам, къде са проблемите в нас? Защо не слушаме борбата да чуваш духът на Господа? Той го е пратил. Обаче, често пъти в нас се надига нещо, което не иска да пази, не иска да разпилява. Плътта разпилява. Искам да го знаеш. Буквално ти го казвам в прав текст. Твоята плът иска да разпилява. Защо ли? Защото земята е събрана. Тя е била разпиляна. Но един ден тя ще иде там. Да, пак. И пак ще бъде разпиляна. Точно така. Но духът ти не трябва да разпилява. Той трябва да събира. Той ще завинаги. Схващаш ме сега? О, да. Плътта разпилява и търси. Плътта търси плът. Духът търси дух. И виж, Галатяни 5 от 19 до 21. Искам да знаеш делата. Ето виж, чуй. Защото когато Адам и Ева сгрешиха, нали, грешиха, буквално го казва. Те грешиха по плът. Но виж какво казва тук, с този превод, който аз имам. Ти можеш да го нямаш в твоята Библия, но моята Библия казва различно. Искам да чуваш. Съвсем. Делата на вашата грешна природа са добре известни. Какво беше? Делата на вашата грешна природа са известни. Това са блудство, нечистота, похотливост, идолопоклонство, магиосничество, омраза, свади, ревност, гняв, разпри, разногласия, разцепление, зависти, пиянства, оргии и други подобни. Предупреждавам ви, като съм го правил и по-рано за тези, които вършат такива неща. Чуй сега. Няма място в Божието царство. Свършиш ли ме сега? Няма място в Божието царство. Еден къде беше? Божията градина. Да. Когато те не послушаха и вършиха грях, какво се случи с Адам и Ева? Бяха изгонени от Едемския рай. Няма място за тях. Така. Няма място за тях. Буквално тук го казвам, нали? Да. Смащаш ли колко е важно? И ако те са не могли да се запазят, днес ти имаш нещо, което те са нямали. Защото той каза, изляй духът си върху всички вас. Кажи ми. Амен. Амин. Защото този дух винаги те насочва към истината. Точно. Този дух винаги ти показва пътя към истината. Този свят дух винаги ти казва: стой, пази се, пази се, пази се, Много правилно. пази Там се. високата къде да бъдеш. И ето виж, искам обаче да знаеш откъде трябва да минеш, за да бъдеш в духа. Галатяни 5 от 22 до 26 ще чета. Искам обаче да се отучите. Искам да съм нищо не ви отбягва, искам да слушате много добре. А плодът на духа е любов, радост, мир, търпение,
в който често пъти нямаме, благост, доброта, в което също някъде се губиме, вярност там хищни няма, тактичност. Тук е малко по-различен превод. Тактичност. Тактичен ли си към брат си, сестра си? Тактичност, въздържане срещу такива неща няма закон. Тези, които принадлежат на Христос Исус, са разпънали грешната си природа с нейните страсти. Искам да го схванеш. Тези, които принадлежат на Христос, са разпънали грешната си природа с нейните страсти и желания. Те са разпънали вече, не го търсят, не го искат, не го желаят, не го харесват, не им е в кеф да го правят, не отиват да правят неща, които са правили преди. Оставили се оттам. Оставили се, казали си край, не на това. Да не бъдем надменни, да не предизвикваме един друг и да не се завиждаме. Но често пъти е това. Точно така. Искам обаче да ти кажа, че Господ ти е дал нещо да пазиш. И Той не те е дал сам да го правиш. Да пазиш, искам да го съзнаеш, да опазиш храма си. И Той ти е дал помощник. Святия Дух. Амен. Виждаш ли? И ти си отговорен да пазиш храма си. Отговорен си. Аз сега какво ми казва? Как да го правя? Какво трябва да пазя? Се ще видиш. Чрез Духа на Бога може да се пазиш. Това съм се замислял. Чрез Духа на Бога може да се пазиш. Амен. Искам да го склониш. Чрез Духът на Бога. Сядете ли? Да. Всеки Духът на Бога, всичко вътре в теб. Той е излято, без мярило. Бог не определя мярка. Там вече излива в благодат. Излива, за да преливаш и да можеш да предаваш това помазание, това, което си приел от Господ. Просто да предаваш. Човек на предание. Амен. Не само човек на взимане. Трябва да бъдем човек на предаване. Амин. Амен. И виж първото нещо, което казах, което ще кажа, да се пазим, защото често пъти всичко оттам започва. Да се пазим от сребролюбие. Сребролюбието. Знаете ли какво значи сребролюбие? Алчност. Алчност, пари. Само това. Не го казвам с това, защото не го казвам с нещо друго, за да не някой. Просто искам да схванеш откъде излизат всичките проблеми днес на хората и християните. Точно така. И на християните, включително те. Искам да чуеш само словото в 1 Тимотей 6:10. Защото сребролюбието е корен на всяка злина, към което като се стремят някои, те се отстраниха от вярата и пронизаха себе си с много скърби. Виждаш ли този корен, който самичък те пронизва към твоите си мисли и те отстранява от вярата. Ти започваш да мислиш за нещо, което не е добро. И ти тогава не си опазил себе си. Знаеш ли, има такова нещо. Да имаш това шише, но да се държиш, че сякаш го нямаш. Да имаш тази вода, но да се държиш, че сякаш я нямаш. Просто тя ти е нужна, когато трябваше нещо да... Точно. Когато ти трябва. А не да искаш още. Или да я отвориш да излезеш. Също така, аз малко ще намекна тук малко по-така сериозно нещо, което ще думбам трес. Пазете храма с блудство. Днес хората смеха от приказ. Блудство. Това вече е така малко по-така. Нали? Да, на Бог. Искам да го смея. Аз знам, поне така ме води духа, къде да удрям. И удрям там, където Господ иска. Аз... Слава Богу, знаеш. Понеже в Първо Соломон си ще има 4 от 3 до 8. Понеже това е Божията воля, вашето освещение. Всъщност, Бог иска да си осветен за Него.
за да се пазиш, трябва да се освети. Пазиш ли се, освещаваш се. И виж много много пише. За да се въздържате от блудство, да знаете всеки от вас как да се държи със своя съсъд, със святост и почест. Не в страст и поход, като езичниците, които не познават Бога. И никой да не престъпва, да подмамва брат си в това нещо. Да не го подмамваш. Това е малко по-силно, така че защото за всичко това Бог въздава заслужено, както определеното ви предупредихме и уверихме, защото Бог не ни призова към нечистота, а към святост. Амен. Който отхвърля това, искам да го чуеш, това, което четех. Който отхвърля това, отхвърля не човек, но Бог, който ви даде Святия си Дух. Не отхвърляш ме, отхвърляш се. Пази се, пази храна си. Дявола ще бъде по всякакъв начин да отцапа, да отпетни живота ти, да те накара да правиш неща. Мога да се върна още много мога да кажа. Но просто не искам да удрям някого хора, искам сами да го съдая. Искам сами да го съдая. Само искам да се върна, само да ти кажа славолюбието. Алчността е един корен, който буквално завладява и погубва човека. До такава степен, че даже го отделя от вяра. Защото той бяга за пари. Спомняте ли си, когато апостолите събираха пари в Деяния на апостолите? Забравих кой беше. Който продаде с жена си своята нива, но скриха пари от тях и отидаха и ги оставиха. И апостол Петър тогава ги пита: това ли са всичките? Те казах: да. И тогава виж до духа, колко много ги е разбрал, и заради това, че те имат сребролюбието, буквално погинаха на място там. Нямаше време даже да излезе. Защо ли лъжиш аз? И защо си посмял да лъжиш духът на Господа? За това, че това си направил, сега ще умреш. Бум! На момента. Виждаш ли колко лошо е да имаш сребролюбие. Жена му също идва и също тя знае, защото те са се говорили и тя си мисли, че всичко е наред, обаче мъжът вече беше погребан и тя казва: да, така беше, хайде не. Виждаш ли? Сребролюбието е един корен, който не само те убива, но и духовно те убива. Там го показа буквално, за да можеш да го разбереш, че духовното ти състояние вече е мъртво. Ти вече си лъжа. Нито един лъжец няма да наследи небесното царство. А те лъжиха. Сребролюбието те кара да правиш неща, които ти не искаш. Плътта ти те кара да правиш блудство, което ти не искаш, може би. Да изневеряваш на Бог. Или Бог пък казва да бъде на Божие. Блудството. Виждаме в Стария Завет. Бог говори за църквата, че тя е блудствала. За неговия народ, че той е блудствал. Поради това, че не са го слушали. И са отивали в други богове да служат. Но днес ние буквално, като храмове на Святия Дух, го правим, когато ние се отречем от Него. Така блудстваме. Блудството не е само да идеш да се легнеш с някой. Блудството е когато се откажеш от нещо да правиш за Господа, а до вчера си казвал: ще го правя. Разбираш ли? Твоят отказ е изневяра на Господа. Твоят отказ е изневяра на Господа. Ти си изневерил, защото вчера си казал и си направил завет с Него. И си му казал: Господи, ще служа, както ти искаш. И в един момент: Господи, не мога. Ти си изневерил на Господа. Ти си изневерил на Господа. Искам да разбереш, че блудството не е само това да идеш да се легнеш с някой, защото често пъти хората си казват: ето, това е само това. Не. Толкова много блудстваме в умовете си. Това не мога. Това не искам. Толкова много го правиме всеки ден и не го осъзнаваме.
Разбираш ли ме? И пак ти казвам, ти си отговорен да се пазиш. Страх ли те да го чуеш? И мен ме беше страх, знаеш ли? Отговорен си да се пазиш. Как, Господи? Отговорен си, дал съм ти. Какво, Господи? Святия Дух да ти помага, ти не чуваш! Отговорен си! Пред мен! Не само пред човека! Разбираш ли ме? Аз нищо не мога да ти направя. Но той може. Имаш проблем не с мен, не с Илко, нито с Илян. Имаш проблем с Бога. Затова не успяваш, защото не се пазиш на тези, които се пазят. Гуши ме, Господ. Да. И небесното царство принадлежи на тях, знаеш ли? Пазещите се Христос. Защо казвам пазещите се? С нощи говорихме, не всеки, който казва Господи, Господи, ще наследи на небесното царство. Но тези, които вършат волята на баща ми. Амин. Волята на баща му, каква е да се освещаваш и да стоиш далеч от неща, които не са добри за теб, за твоя живот. И да се пазиш. Волята на Бог е да се пазиш. Кажи да се пази. Амин, да се пазим. Да се пазя. Свършиш ли колко е важно това нещо? Свършиш ли колко това послание трябва да те разтърси, че да се събудиш и да се пазиш? Не ми казвай, ама ти много знаеш. Не, аз не знам, но когато дойде Духът на Господа да ти каже, кажи им да се пази. Как, Господи, ето и аз. Кажи им как да се пази, Господи. Аз знам ли всичко? Господи, какво е това? Духът си в тях и в теб. Пазете се! Църквата ми, невестата ми да бъде чиста, храмът ти да бъде неопетнен, неомърсен. Ако дойда, ще намеря ли вяра, каза? Ще можеш ли ти да стоиш пред мен, когато дойда? Отцапан, омърсен, опетнен. Аз ти измих, но ти не се пазиш. Каза Господи, така е. Църквата не знае как да се пази. Защото църквата е свикнала някой да й гаде ушите и да правят това, което си искат. Своите си похоли да правят и да бягат там, където на тях им харесва и да пуснат всеки ден. Но никога няма да стоят в Божието присъствие и да стоят в Духът на Господа. Там можеш да бъдеш запазен. Кажи амин, ако вярваш на това. Амин! Знаеш ли, аз съм го подготвил от много време. Съм се чул как да го освободя. Но знам, че той се освобождава просто Духът на Господа. Вярвам, дадено ти е. Дадено ти е да пазиш себе си. Дадено ти е да пазиш този храм на Святия Дух, твоята душа. Не си тук просто, защото трябва да правиш, да живееш живот не така просто набързо и да си легнеш и всичко ще бъде. Няма да стане. Спри. Спри да вършиш това, което си свършил до сега. Научи се да живееш и да се пазиш. Ето виж Първо Коринтяни. 3 глава, 16-17 стих го казва. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божият Дух живее във вас? Не знаете ли? Павел казва към коринтяните, не знаете ли, бе? Че сте храм на Святия Дух, пазете се, бе! Ако оскверни Божия храм, ако някой, ако някой оскверни Божия храм, искам да го разбереш, ще те боли. Него Бог ще развали. Защото Божия храм е свят, а този храм сте вие. Амин. Амин. Чуваш ли ме? Божия храм, него Бог ще развали. Един момент ще бъде развален. И знаеш ли какво те довежда до това? Когато учениците казаха, какви хубави сгради има Исус. Исус каза, камък над камък няма да остане. Точно така. Камък над камък. Всичко това ще бъде развалено, но вътре което ще намери? Какво ще намери? Твоето тяло ще сиде, но какво ще намери в твоята душа? Сега. Проблем. Не знаете ли, че вие сте храм
на Божия дух. Знаеш ли? Ако не знаеш, вече знаеш, нямаш извинение. Не се чу. Искам да ти кажа нещо. Отново ще ти чета за сребролюбието, защото там има още 2 стиха по-надолу. В 1 Тимотей от 6, 10 до 12. Защото сребролюбието е корен за всякакви злини, към което... Чакай да ще пусна другото и така ще бъде. Най-добре ще бъде. Защото сребролюбието... Защото... Чакай се. Аз ще да прочета един друг превод. Да. Защото ще бъде малко по-различен. Вече чухме за сребролюбието. Защото любовта към парите е корен на всички злини и в стремежа си към богатство, чуваш ли ме? И в стремежа си към богатство някои хора се отклониха от вярата и сами си навлякоха много страдания. Богатство си навличат много страдания. Но ти, искам да чуваш, но ти, Божий човече, стой далеч от тези неща и се стреми да живееш праведно, да служиш на Бога и да имаш вяра. Чуй, любов и търпение, да бъдеш любезен и внимателен към останалите. Да пазиш вярата си е като да участваш в състезание. Бори се за победа в него и завоювай вечния живот, за който бе призован. Като изповядаш великата истина пред много свети. Така. Бог, кой знае, че... Знаете ли, че вярата е дар от Бога? Амин. Аз знам. Нали? И виж какво казва. Искам да чуеш 12. Да пазиш вярата си. Можеш ли да пазиш вярата си? Амин, да. Като участваш в състезание, сякаш си на състезание и бягаш да стигнеш края, но има един дявол, който винаги ще ти сложи пречка да те спъне. Пази вярата си, скачай кога трябва, спри ако трябва. И тогава върши с Господа. Амин? Амин. Виждаш ли? Тук искам да наблегнем. Господ ти е дал вяра, да я пазиш. Пази се във вяра. Пази се във вяра. Вау! Виждаш ли? Защото ти си призован. Виж какво казва? Ти си призован. Бори се за победа в него и завоявай вечния живот, за който бе призван. Ти си призван за вечен живот. Кажи, призван съм за вечен живот. Призван съм за вечен Но живот. дали ще опазиш вярата си, за да стигнеш до там? Зависи от Е теб. проблема. Пази се! Има условия, за да стигнеш небето. Не е просто, хайде хоп и готово. Ще живея както си искам, ще правя това, което си искам. Има условия. Тези, които ме любят, пазят Заповедите. точно така, заповедите ми каза. Мен, нарочно да бъда обучан, така да Точно така. Да, това знам, защото просто се бях гледал. Да, знам. Така че виждаш ли, искам да разбереш, добродетелите са дадени да ги пазиш. Добродетелите, които четахме. Любов. Любовта идва от Бога. Точно Нали така? Бог е любов. Така. Ето виж. Любов, радост и мир идва от Господа, нали? Амин. Пази ги! Можеш ли да ги опазиш? Има един дявол, който едно да краде. Може! Пази ги! Ако ги пазиш, ти ще си доброто войство, което ще спечелиш добрата битка за Господа. Малко стана трудно, нали? Как вика Максима Синов? Малко тук стана тихо. Няма нищо трудно с Господ. Точно. Но виж, искам да свалиш, че на теб ти е дадено да пазиш нещо. Но ти не искаш да го пазиш. И си вършиш това, което си... Ето Господ знае. Да, ма и ти знаеш какво правиш. Нали?
Бягаш. Виж, често пъти на християните измиването на ръцете е така. Господи, аз не искам да го правя, ама ти знаеш, що той ме накара. Така ли? Ами ако той те накара да се върнеш в езерото, а не можеш, що бе? Ами отиди бе, нали той те накара? Той вика ме кара в машинките, сериозно ли бе? Или ти си манеш и не е влезъл? Вижте ли? Намираме си извиненията, обвиняваме другите и стигаме точно както Адам кой викаше на Господ. Ти ми я дай. Която, Господи, тази жена, която ти ми даде, обвини жената. И днес така правим и ние. Той не каза така да направи. Така ли, сериозно? Не можеш да вземеш отговорност за твоя живот. Никога няма да бъдеш отговорен в духа. Ако ти не вземеш отговорност за твоя живот. Знаеш ли, ако ти не вземеш отговорност за твоя живот ще бъде просто изгубен. Защото ти не взимаш отговорност. И бягаш. И не пазиш това, което Бог е дал в теб. Чуваш ли ме? Бог е дал неща, за да ги пазиш. Не е така? Да. Да ги пазим. Сващате ли ме? Затова ви казах, че това послание да пазим себе си е много важно за 2025. Амин. Защото когато се пазиш, нищо зло няма да бъде върху живота ти, защото когато ти си взимал решение, повярвай ми, твоята защита е още повече. Слава Бога! Ти спираш да живееш по този начин. Ти ставаш нещо, което ограничава дявола да стигне до тебе, защото е Бог, който дойде в живота ти. И той ще каже, ти си ми верен, аз ще поставя сега стена и той няма да те стигне. Ти ще успяваш поради мене. Амин. Но трябва да види, че ти се пазиш малко. Трябва да види, че това, което той ти е поверил, ти си почва да го умножаваш и да го пазиш. Не си човек, който разпиляваш. Обичам, Господи, само тези, които ме обичат, нищо не правиш. Обичани враговете си каза. Господи, няма да дам пари, нищо не си направил, дай това, което поискат хората за тях. Ако имаш една риза, дай. Ако имаш две ризи, дай едната на ближния си. И ако имаш една, пак я дай. Пак я дай, 100 гол, Господ ще ти облече. Амин. Амин. Вярваш ли, аз го вярвам. Бог не е скрил лицето си, ние се крием под нашето обвинение. Той е така, той е така, аз точно искам да го виждам, не да го виждам. Но когато застанеш пред Господ, няма да кажеш, той ми каза така. Господ ще каже така, да ли? И сега ще ти покажа. Той го нямаше, когато ти правиш това. Ти сам го направи. Къде си? Пази се за Господа. И Той ще прави неща в твоя живот. Продължавам, още имам. Така че, моля те, пази се за това, което Бог те е призовал. За тези неща, които Бог те е вложил в твоя живот. Които добродетели е дал и вярата, в която ти трябва да опазиш, както се молим за тебе. Как бяхме се молили? Господи, нека пътя да изорим и вярата да опазим. Помогни ни! Помогни ни, Господи! Помогни ни да опазиме това, което ти си ни дал. Помогни ни чрез духа ти да стигнем крайната цел. Да, Помогни ни, Господи! Господи, да стигнем небето. Да, Не чрез самите нас, но чрез това, което ти си ни дал, за да може Татко да расте в нас и ние да растем в Твоето познание. Амин. Амин! Така, искам да чуеш още едно слово. Когато се научиш да пазиш нещата, трябва да се научиш. Добре, нека го прочетем, тогава ще влизаме малко в нещата. Така, Ефесяни 4, 2 и 3 стих. Винаги проявявайте смирение, тактичност и търпение с любов, да се приемате един друг, такива каквито сте. Старайте се да пазите единството, което Духът ви е създал. Нека мир ви сплотява. Амин. Амин! Амин. Виждаш ли? Тук какво казва?
казва, старайте се да пазите единство. Но и това няма, знаеш, за съжаление. Точно. Съжалявам, че да го кажа. Не искам да го чуеш. Даже и това няма. Винаги проявявайте смирение, тактичност, търпение, с любов, приемайте се един друг, такива каквито сте. Добре, окей. Но тук не наблягам на това такива каквито сме, защото искам да наблегна на нещо друго. Старайте се да пазите единството, което духът ви е свързал. Единството, в което духът ни е свързал, е точно това. Да не се променяме. Да не бягаме от това, което сме започнали да правим. Нали така? Да не бягаме. Нека мирът да ви сплотява. Свършиш ли колко е силно това слово? За мен е. Пазете единството. Пазиш ли го? Или не искаш? Пазиш ли се? Пазиш ли се в единството си? Или не искаш? Или бягаш? Или правиш това, което си искаш? Няма как. Ако ние не сме в единството, сме дали врага да удари църквата. Чухте ли ме? Така. Ако ние не стоиме в единството, сме ударили врага да удари църквата. Ударил е твоя храм, моя храм. Ударил е това, което е свято. Не допускайте това. Дръжте се в Господа. И знаеш ли, запитвал ли си се как може да стигне до края? Да. Нали? Да. Как да успее? И виж, и как да успее помощта? Виж, тук има направо слово, което ти казва отговора. Как да успее? С помощта на Святия Дух, като живее в вас, пази истината, която ти бе уверена. Буквално, тя ти е поверена от Святия Дух вътре в теб, но ти не искаш да промениш. Не искаш да живееш. Святия Дух е дошъл да ти даде истина. И ти не я пазиш. Пази истината. Пази вярата си. Пази това, което врагът иска да удари. Пази любовта. Пази всички добродетели, които Господ е вложил чрез духът си вътре в теб, защото ти няма да устоиш иначе. Разбираш ли? И днес словото, което изказах, е наистина да пазим себе си. Пази се, защото имаш нещо поверено от Господа вътре в теб. Пази се.